Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Вижте каква среща съм ви подготвила за тази вечер. Той е син на стоматолози, в чийто дом музиката винаги е била на почет. Завършва английска филология. Има зад гърба си участие в над 60 чуждестранни филмови продукции. Баща на три деца. На вашето внимание, музикантът и актьор Владимир Михайлов. Владо, добре дошъл. Добре заварила. Много се радвам, че най-накрая успяваме да се видим. Много си ангажиран. Дали си ангажиран и снимаш непрекъснато това, което всички предполагат? Втория сезон на сериала «Братя». Да, точно това снимаме в момента. Знам, че нищо не можеш да задеш от сериала, но все пак. Да. Ще стане ли лошия герой добър? Ами той е доста сложен образ, според мен, така си мисля още от предишния сезон. И в него постоянно се борят доброто и злото. Той иска да е добър. Мисля, че това стана ясно на зрителите и някак си така всички му стискат палци да стане, да успее по някакъв начин. Лошия образ е по-сладък професионално, нали? Ами, особено когато не е просто лош. Противоречив. Така, защитен по някакъв начин, да речем, както е моя герой с лошо детство и затова станал отмъстителен и злодей и затова влязал и в затвора и се занимавал с нещата, с които всеки се занимавал. Всеки човек се ражда добър, дори и убиец. Аз вярвам в това твърдо и винаги бих потърсил причината за някой, който е станал лош, някой такъв персонаж. Ако я няма в текста, бих си я намислил, бих си я съчинил, защото наистина не вярвам, че някой се ражда просто такъв. А в първия сезон видяхме малкият ти син. Да. Да участва... Малкият Драго в ретроспекциите. Да. Той наистина се зарази от магията на, в случая, телевизията, може би не точно киното, но на него му е много приятно. Ходи на няколко кастинга и след това и за чужди продукции, за реклами. И мисля, че е доста готов да се включи отново, така че ако има такава възможност, ще се радва. Внимавай, нали знаеш, че бацила като влезе един път, трудно излиза после. Знам. Особено на тая възраст. Той на колко е точно? Той на 8, да. Ще става на 9 април месец. Ами знам, да, така е. Ще видим. Не го натискам излишно, но и когато го поканят на кастинг, питам си го, искаш ли да отидем? И той казва да или не. Случвало се да каже не. Но обяснявам му, от кастинга е за това и това, трябва да изиграеш това и това. Пробваме заедно вкъщи някакви неща. Абе, интересно му е, вчера, например, имахме гости и той, първата му работа беше да извади един портативен куклен театър, сценичка такава, да я донесе в хола, за да извадят куклите и да почнат да си играят. Не знам, ще видим какво ще стане. Големите ми деца също са снимали Живко вече. И Майя. Живко и Майя също са снимали, да. Те на колко станаха? Те са... Живко е на 16, ще става на 17, Майя стана на 14, сега януари месец. Големи деца. Големи деца вече, да. Три деца имаш. Буташ ли ги тях в тази посока? Тласкаш ли ги в тази посока или не? Аз не ги тласкам, но при тях също така се случи, че търсеха деца за един проект чужда продукция. Деца, които говорят английски, а пък те са двоязични, говорят английски като матерен език. Майка има американка. Майка има американка, така че просто аз ги предложих на екипа, на кастинг режисьорите. И харесаха ги. Те са снимали вече и реклами. Живко снима в един хорър в Бояна преди, колко станаха, може би 2 месеца. Имаше хубава роля, имаше няколко дни снимки. Така че да, и те, Майя участва в хорчето към операта, така че тя участва в оперни представления, като част от детския хор. Така че да, ако имат желание, вярвам, че имат талант за това, от това, което вече съм видял от тях, но не би ги натискал, честно казано. Мисля, че е рано за някакъв натиск и въобще това е безсмислено според мен. Децата сами могат да решат с какво да се занимават. Живко и Майя се занимават с рисуване, така доста сериозно, в такива училища са и така, ще видим каквото си изберат. Лошото е, че за сценичните изкуства настъпи дълга пауза, да. И тя е полупауза, да. Полуне. Mm-hmm.
Ти играеш в много представления на музикалния театър. На музикалния театър играе само в едно, в Фантома на операта. Участвам в... Ама назад в годините имаш доста така. Да, събрано. Да, така е. Участвал съм и в други представления. В операта играя също, в мюзикъли. И в момента лично аз съм преценил за себе си, че е добре да спра, защото това са много мащабни представления. Там сме много артисти на сцената, много хора от екипа, които просто няма как да не сме заедно на едно място. И въпреки, че там се спазват всички мерки, аз нямам притеснение по отношение на това, но просто смятам, че след като загубихме ценни хора от всякакви професии, но и артисти също, просто личното ми мнение е, че можем малко да поспрем, а и това решение го взех, когато беше пика на последните така изследвания. И се надявам, че много скоро отново ще имам смелостта и така ще мога смело да изляза пак на сцена. Не заради себе си, аз изкарах този вирус. Ние вкъщи го изкарахме. Но, как беше? Но по-скоро като пример към как колегите. Беше? Ами сравнително леко го изкарахме, доста леко даже. В сравнение с много други хора. То никога не знаеш какво ти е оставил, доколкото разбирам. В смисъл, че в бъдеще не се знае как ще реагира тялото ти, ако не си направиш изследвания. Не знаеш точно какви поражения може да ти нанесе. Но надявам се, че сме го прескочили. Надявам се, че за повечето хора това вече ще е минало много скоро. По един или друг начин. Това се надявам наистина тая година да се нормализират нещата. Както каза ти, отвори темата за сценичните изкуства. Много ни е мъчно и колеги, които играят и си говорим с тях, много им е мъчно, че играят на полупразен салон, че хората са с маски, че са отделени и че... Ти знаеш много по-добре от мен, защото си играла много повече в театър, че енергията не е същата. Това за вихрене на енергията и тоя обмен на енергия с публиката просто няма как да е същия. Ама и не само с публиката, и между актьорите на сцената. То не е само и между актьорите и някакси просто не е същото със сигурност. Добре, за да не ти липсват съвсем тези контакти, аз съм ти подготвила. Един човек. Добре, радвам се. С когото се срещаш и в операта, и в музикалния театър. Любима актриса. Виж коя е тя. И какво казва за работата с тебе? Добре, много се радвам. Благодаря. Мили Влади, не знам дали всичко, което сме преживяли е весело, но бих искала да ти благодаря за това, че по време на спектаклите на Мама Мия винаги ми помагаше, когато бях с изкълчено коляно, да стана лесно, така че никой да не разбере колко много ме боли. Да ти благодаря за това, че в много тежък момент за мене, когато пеехме Фантома на операта, ме подкрепи и ми даде сили да продължа. Да ти благодаря за това, че когато те запросах по носа на сцената на спектакъла на Мама Мия, продължи без да издадеш дори звук. Затова благодаря ти, бъди жив и здрав. Много те обичам и много обичам да бъда с тебе на сцената. Важно е партньорството с такива хора, като Еделина, нали? Ами страхотно е партньорството с такива хора. Тя е... Благодаря и безкрайно за тая изненада и на теб също. Тя е страхотен пич, ако мога така да се израза за нея, в най-хубавия смисъл на думата. Тя е много силен човек, много точен човек, много готин партньор, на който можеш да разчиташ. Безкрайно талантлива, много забавна, истинска дама, но и истински пич, както казах. Така че, да, голямо удоволствие с нея, наистина. И спасяваш положението на сцената? Спасяваме се един друг. Както можем. Ако някой си забрави текста, другия подсказва елегантно, или с втренчен поглед, или с посочване на... Евентуално става въпрос, може би, за къща, или не знам, ти си прецени. А бялото петно появява ли ти се? А появява се задължително, да. И какво? Не винаги, разбира се, рядко, но случва се, да. Ами опитвам се, ми за сцена обикновено ми помага да си спомня къде съм въобще в пиесата, но партньора също може да ти помогне, може да ти подскаже, както ти много добре знаеш.
Случва се да имаш бяло петно, въпросът е да си в ситуацията и тогава можеш да кажеш дори някаква глупост, но тя пак ще е в посоката на това, което трябва да правиш. И така, ако си преследваш задачите, мисля, че има измъкване от тези ситуации. Казваш, цял живот преследвам мечтите си и имам големи мечти. Какво значи да имаш големи мечти? Ами, мисля, че не е малко и това, което ми се е случило до момента. За мен това са едни реализирани мечти на едно дете. Когато съм бил дете, това са били големите ми мечти в общини. Това, което ми се е случило, да изляза на сцената на Софийска опера, например, или да участвам в филм, да участвам в сериал, да свиря с приятели любимата си музика. Това са все неща, които според мен човек може само да си пожелае. И аз съм щастлив, че те продължават да ми се случват. Така че това за мен са си така едни смели мечти. Не знам ама колко не си големи. Отишъл да учиш нито във ВИТИС, нито в Музикалната академия. А още повече, че да. И че английска принцип, филология си завършил. Да, по друг начин стигнах до тези мечти, но те са от детинство наистина. От дете мечтаях и да съм музикант и актьор. И английския ми помогна, между другото, особено за чуждите продукции, но и заниманията с литература, с култура в Софийския университет също са доста сериозно така, оставят следа и ти помагат да стъпиш на нещо, когато се занимаваш с пиеса или с филм, въобще с разказ. Все пак съм имал щастието да уча при професор Шурбанов, при хора като госпожа Каталан по стилистика и въобще много-много хора, които са наистина големи специалисти. Владо Трендафилов ми е бил преподавател. Любо Тързиев, прекрасен преподавател по романтизъм. Въобще наистина, макар че не бях много прилежен в университета, както и в гимназията. А как да не си бил прилежен? Ти говориш, доколкото знам, и руски, и френски, и испански. Не, испански не. Руски, френски, да. И английски, всъщност английска филология завърших, но да, ползвам тези три езика, но никога не съм бил особено старателен. Доста лекции съм пропуснал, за което съжалявам. Защо сега не взе професията на майка ти и на баща ти, които са стоматолози? Въпреки че и двамата са свирили. Един е на цигулка, другия е на китара. Точно, но основното да. Им занимание е зъболекарската професия. Да. Не се ли запали по машинките? Беше ми много интересно като дете да разбера как функционират машинките, стола с педала, как се вдига, нали, как му се сдига огледалката. Да, всички тези неща, но това са неща, които така, интересни са до някъде. Оттам нататък започва къртовския труд, нали? Започват тежките проблеми с очите, с гърба, тендовагинит. Баща ми беше опериран в двете китки. Много-много тежка професия всъщност, амортизираща професия. Когато трябваше да взимам решение, преминавайки от гимназия към евентуално висше образование, всъщност въобще не знаех какво точно искам. Някъде отзад ми стояха тези мечти, смели, големи, да стана актьор и музикант и вече свирах и пеех. Но просто не знаех точно на къде да поема. И така се случи, че кандидатствах веднъж, не успях да вляза това, къде? Което исках, пак в Софийския университет. И трябваше да мина казармата първо. И тогава кандидатствах втори път и вече ме приех. А защо не остана в Америка? Имал си такава възможност през 2001 година да останеш да живееш в Щатите, да направиш кариера там. Защо не остана? Какви бяха обстоятелствата? Не знам дали кариера, защо не, но усетих, че това не е моето място. Казано с едно изречение, просто усетих, че това не е моето място. Това не са моите хора. И всъщност в най-добрия случай бих искал да съм в Европа, ако не в България, но първото ми желание беше просто да се прибера вкъщи след тези 5 месеца в Щатите. Там беше много интересно, аз въобще не съм видял почти нищо от това огромно място, но усещането ми беше, че трябва да се прибера вкъщи и искам да се занимавам с музика, но в България. А там работех, бях на бригада, студентска бригада. И се запознах с бившата ми съпруга, от която имам две деца, се запознахме там. Но и тя ме попита, не искаш ли да останем тук. Аз казах, не,
Иска да се прибере вкъщи. И тя започна да идва в България. И в един момент просто остана тук. Тя все още живее в България. Но това е, казано с две думи, просто не се усетих на мястото си там. И все още смятам, че съм взел вярното решение. Може би можех да имам успешна кариера, да речем там, но мисля, че съм много щастлив тук с нещата, които правя. Значи ти я доведе тук, американката, но обаче сега имаш друга жена. Сега имам друга. Твоята колежка, също музикант, да. Михайла Михайлова, от група Силует. Да. И сега знам, че с Мишо Шишков и общата група Rewind правите албум. Да, правим албум в момента. В тази обстановка го правим вкъщи. Всеки си записва. Ами ние с Миша, с моята съпруга, записваме вкъщи. Така нашия барабанист Мартин, който се грижи за записите най-общо казано и ще смесва целият албум. Той записва от гаража си, където си е направил студио. Мишо Шишков, когато ти спомена, и искам да го поздравя, защото с него дълго... Важен човек ти е Мишо Шишков, много дълго време работите много, заедно. Много, много важен човек. С него работехме заедно. Част от екипа познавам от предаването Нощни птици и ги поздравявам. И от футболните студия, от които футболните сме имали студия, години наред. В които бяхме пък заедно с теб. Покрай световни европейски първенства, да. Да, и искам просто да изкажа благодарност на Мишо, защото той ме покани в... Виж каква снимка ни, да. Имам аз. Това с Румен, е едно от студията. Юри. Значи това е европейското от Франция 2016-та. Да. Аз тук си правя селфи, а ти си точно под Айфеловата кула на китарата. Да, когато свирахме доста френски парчета, между другото си спомням, беше, беше много тематично. Приятно. Да, тематично. Ади е това, Юри на бас, Румен Бояджиев на барабани и Мишо не се вижда Мишо в този кадър. Мишо не се вижда, но... той е ръководител на групата. Да, но Мишето е, така да се каже, бенд лидера. Ето едно изпълнение. Виж какъв хубав архив имаме. Да, разбира се. Страхотно. Много различно изглеждаш тук. Да, да, беше много хубаво, защото в зависимост от това каква среща предстоеше, ето в случая пеем португалска песен, защото явно Португалия са играли. И това беше много приятно и мисля, че беше много готино като настроение за зрителите, защото в крайна сметка всякаква музика позитивна, и игри имаше в студиото и въобще хубаво предаване. А Нощни птици, признавам си, ми липсва много, защото смятам, че такова предаване трябва да има в ефира, особено в ефира на национална телевизия. Има, разбира се, хубави предавания, като Извън играта, като моя плейлист, като... Искам да поздравя и Васил Върбанов, и Орлин Горанов. Читам ги за мои приятели и въобще хора, на които се възхищавам. Знам, че в живота ти особена роля играе мюзикъла Исус Христос Суперзвезда. Така е, да. Как тръгва тази история? Тази история тръгва още от детските ми години, когато слушахме плочи с баща ми в хола и с брат ми. Той работеше на половин работен ден в една поликлиника и винаги, когато можехме, сядахме да изслушаме поне по един албум, поне по една плоча, понякога по две, по три, когато имахме повече време. Една от най-често въртяните плочи беше Исус Христос Суперзвезда. После се появи филма на видеокасетка. И тогава просто си спомням, че това беше едно от произведенията, които мен ме приковаваха за стола и просто така ме вълнуваха всеки път до сълзи. Пократителна история, страхотна музика на сър Андрю Ллойд Уебър, невероятни изпълнители, Иан Гилан, за когото, разбира се, всички приятели на моите родители така, на него се възхищаваха и говореха само за него. Пък аз дръпнах един път баща ми настрани за ръката и му казаха, бе, тате, Юда не е ли много по-як? Той каза, ми много по-як е, ама остави ги, нека са си заблудени, нали, да си говорят за Иан Гилан. Така. Още от тогава ролята на Юда ми стана една от тези смели мечти, които по-късно ми се сбъднаха. Благодарение на екипа на музикалния театър, които и разбира се на режисьора Бойко Илиев, Бойче, поздравявам те, който
реши, че аз съм човека за тази роля, въпреки че тя не беше обявена за външен кастинг, тя беше обявена за вътрешен кастинг, т.е. човек от трупата трябваше да я играе, но аз успях да си изпечеля, като се явих за ролята на Пилат, защото ми се стори, че е сходна по някакъв начин, т.е. мога да покажа хем пеене, хем остротата на характера на и на единия, но съответно на другия. И на края на кастинга казах, между другото, ме интересува ролята на Юда. Благодаря ви. Няма ли опасност да влезеш в ролята на лошия завинаги? За мен Юда пак не е лошия. Прочетох нещо много интересно, когато се готвях за ролята на Юда. Евангелието на Юда е една много тънка книжка, открита доста късно през 20 век, в която се казва, че на Юда е било казано: ти трябва да предадеш Исус. Твоята роля в тази история е ти да предадеш Исус, за да може той да бъде распнат, за да въобще да се случи всичко това, той да изпълни мисията си. Твоята мисия е да го предадеш и ти ще бъдеш охулен и ти ще бъдеш най-черният предател в продължение на 2000 години. Но после ще вземеш своето място при светците на небето. Как си сега в момента с чуждите продукции? Имаш над 60 филма. Много съм добре, не снимам. Не, те се върнаха в България, знам, че се снимат. Да. Снимат се, да. Канят ли те още? Просто нямаш време. Канят ме. Има толкова много невероятни актьори, за които просто може да не си чувал. Като, например, някои шекспирови актьори, с които съм имал възможност да си партнирам. И ако не знае, защото все пак не живея в Лондон и не ги гледам всеки ден на сцената на Глоб театър, да речем. Така че преглеждам и излизат много интересни неща. Някои са мюзикълни актьори, другите са шекспирови актьори, трети са снимали много в телевизията, четвърти в киното. И от всеки един може да научиш много неща, наистина. И съм много впечатлен от страшно много хора, честно казано. Включително от деца, с които съм си партнирал. Много съм впечатлен от много наши актьори, които участват в чуждите продукции. С много от нашите актьори съм се запознал на терен в чужди продукции, всъщност. И не съм ги познавал преди това. Хора като Валю Ганев, да речем, като Стоян Алексиев, като Мони Лютаков, Слави Павлов, Зарко Бинев. Много са. Жоро Златарев, Наско Сребрев, с него се запознахме. Наско Сребрев, не играете ли в музикалния театър? Играем заедно, той е в ролята на Жевер. Нас се поздравявам те. И ние с него сме снимали сигурно в повече от 30-40 филма заедно. И ние сме вече много близки приятели от много години. Въобще най-успелите се държат много земно и са винаги достъпни в работата, защото те много добре знаят, че това, че той е мултимилионер или мегазвезда, а ти си, да речем, прохождащ актьор от България, не значи, че вие не трябва да си партнирате абсолютно равностойно, за да стане една сцена. В крайна сметка трябва да си подадем ръка, трябва да обсъдим, трябва да намерим ключа към нея, нали, заедно. Няма как да стане иначе. Единия ще играе едно, другия друго, примерно. И не става. Те много добре го разбират и затова е много, много приятна тази професия, да срещнеш някой, който може да ти е абсолютния идол и кумир, но когато кажат екшен, вие сте заедно в тая игра и си помагате. Имаш ли достатъчно самочувствие там? Ами, самочувствието е нещо, което идва и си отива, смятам. Имам самочувствие, когато съм си научил текста наистина добре. Разбрал съм каква е ролята на персонажа ми в цялата история. Тоест, имам ясна представа защо съм там, какво трябва да правя. Имам самочувствие, че примерно говоря добър английски също, но примерно, да речем, героя трябва да е британец и ти трябва да говориш с британски акцент. Опа, значи веднага връщам назад със самочувствието и почвам да си налягам парцалите. Ти си силен в американски акцент, така ли? Аз съм по-силен в американски акцент, защото просто съм бил по-изложен на тази култура. И когато се налага да опитам нещо с британски акцент, просто се затварям вкъщи и започвам да гледам английски филми, пускам си BBC или любимия на Зари, на малкия ми син канал, в който той учи английски. Така че самочувствието е нещо много относително. За мен, за да имаш самочувствие в конкретната ситуация, просто трябва да си подготвен.
Добре, да завършим с това. Има ли среща, за която мечтаеш? Тук на сцената на музикалния театър и на операта, тук в телевизията и в киното. Защо не и на театралната сцена, Владо? Защо не? Ами, има много срещи, за които мечтая. И, в театъра не си опитал още. Права си. Между другото, имам... Имаш предложения? Имам предложения за... Да, за участие в театъра, и то не в мюзикали. Нещо, което... за което не знам дали съм готов и не съм така... Как да го кажа? Бих се радвал да се включа в това приключение с хора, които познавам, които биха ме подкрепили и знам, че биха ми помогнали, ако не се справям с част от тази работа, защото театър е нещо, което също се учи то с години. Как се чувстваш сега като вокал на група Сленг? Ами, чувствам се добре с момчетата, които са в групата. Мисля, че направихме много силен албум. Вече се изписваме като SLNG. Казвам го за зрителите, за да знаят как да ни търсят в платформите. Албумът ни е качен навсякъде, във всички платформи. Може да се свали, може да се слуша. Има го дори в YouTube. Имаме няколко видеа към него. Тази група, другата група, музикалния театър, операта. Според мен, Владо, не ти виждат очите вкъщи. Ами, точно в момента е така наистина, но когато не съм в тежки снимки, да, вярно е, че съм обикновено в тежки репетиции в тези моменти, ами опитам се да балансирам в момента. Все повече и повече отказвам много проекти, които някои от тях са ми интересни и може би бих се включил в тях. Точно в името на това да съм си малко повече вкъщи. Много ти благодаря, Владо, че дойде в Извън играта. И аз много успех благодаря. С всички дини, които носиш под мишниците ти. Най-вече да имаш време за децата. То не се връща това време. Така е, не се връща. Посоката е само една. Миговете отлитат, времето не чака никого. И мисля, че това е и един от уроците, които трябваше да научим покрай тази пандемия. Така че благодаря за поканата, наистина. Благодаря на целия екип и пожелавам на зрителите да са по-положителни, да са здрави, разбира се, и скоро да можем да се прегръщаме. Дай благодаря Боже. Ти. Това беше всичко в Извън играта за тази седмица. Ще се видим следващата събота. Всички издания на предаването до момента можете да гледате на сайта на БНТ. Останете сега с предаването БНТ на 60 и моя колега Драго Драганов. Приятна вечер!